Аз се разбивам трети ден, защото съм хипнотизиран. Но отивам на други галактики и левитирам. Отварям десетата чакра и медитирам. С компаса на бъдещето сам се навигирам. Аз се разбивам трети ден, защото съм хипнотизиран. Но отивам на други галактики и левитирам. Отварям десетата чакра и медитирам. С компаса на бъдещето сам се навигирам. Навигирам се в средата на тая пустота и изгубен съм, щото в сърцето ми е празнота. Може да съм доста краен, но какво? От това кътнах доста хора, усетих какво е свобода. Доста хора заминаха си, но аз не изпаднах в психоза. Даже живота ми се подобри, изпаднах в хипноза. Много дълбоко тръгвам с цел в рапа да ми викат виртуоза. Сега съм на такова ниво, че като ти да при лекаря аз му поставям диагноза. Словото и мисълта дълбоки като марянската падина. Хипнотизиран от околността още преди да е настанала съмнина. Размекнат и стегнат в едно в хармонията на моята душа. Може и да не осъзнаваш, но ще ти бъдат полезни тия неща. Къде стигнах, не знам. Хипнозата от мислите ми ме поболя. Може да съм луд, но поне не се продам. И го кам в смисъла, че цена аз нямам. Се разбивам трети ден, защото съм хипнотизиран. Но отивам на други галактики и левитирам. Отварям десетата чакра и медитирам. С компаса на бъдещето сам се навигирам. Се разбивам трети ден, защото съм хипнотизиран. Но отивам на други галактики и левитирам. Отварям десетата чакра и медитирам. С компаса на бъдещето сам се навигирам. Хипнотизирам, хипнотизирам, всеки ден хипнотизирам, от тия мисли умирам, затова решението ми е да съм хипнотизиран, Това е